Стартира Дунавска лига, организирана от Борисация по мини футбол Враца. Първият кръг се състоява в Лом и премира отлично с много публика и интересни добои. В четирите мача от първия кръг бяха отбелязани 33 гола. Предварително сочените за фаворити спечелиха срещата си, но и отборите с по-малко опит показаха добра игра. Най-интригуващото премира на домакинския сблъсък между Кристи и ФК Поломия завършил 4 на 3 на игрище Дунавски юнак. Ивай Иванов и Станислав Трайков забиха по 2 гола за успеха. Борисав Александров реализира 2 попадения за съперника. Едно добави Цветелина Делчев. Ами да, трудна победа. Всеки ден играме заедно с тези момчета. Даже половината от тях са играли в нашия отбор и аз съм ги предостъпил. Интересен матч, без много грубости. Стана добра игра. Успяхме, победихме с младите момчета. Всичко мина много добре. Това е една сбъдната мечта за нас, защото това ни е една от големите цели да направим лига в, дали в Лом, дали някъде тук в близките градове, които да може да вземат участие повече, не само ломски отбори, повече отбори от северо-запада тук при нас. И това е една сбъдната мечта. Много добре минаха нещата. Доволен съм. Първи кръг, дано всичките други останали 6 кръга, мисля, че остават. Качество на футбола? Ами да, много качествени отбори. Мисля, че горе-долу нивото е изравнено. Има доста силни футболисти, които са играли в В-група с мен и не само с мен. Познаваме се от доста отбори. Много, много добри футболисти. Кой е спортът е основен фаворит, освен Кристал? Нашия основният фаворит, тук виждам поне 3-4 отбора, които се борят до последно за първото място. Това са Мизия, Червена чета и Вековна дружина, които направиха много добри мачове. И така да има такава организация и като в Лом. И това ще го видим. Дано терените са по-добри, защото при нас е малко твърдичко. Дано всичко да мине на 6, както мина днес. Тима на Червена чета Радецки Козлодуй, който натрупа солиден опит в подобни битки от първенствата на Борисация по мини футбол Враца, нямаше проблеми срещу съгражданици от sportrespect.com при победата с 6 на 3. Командата на Алексей Христов изглежда достатъчно респектираща с футболисти с червени сърца, като Павел Първанов, Велко Каменов, Веселин Каралиев, Иван Йорданов и Денисов Георгиев. Участва с хептрик и една асистенция. Шестици се допълниха Георги и Алексия с 2 попадения и Михаил Илиев с 1. В края на матч четенците оставиха малко топката на противника, за да отбележи 4 почетни гола чрез Боговес Иванов на 2 пъти и Цитан Цитанов. Достойно представяне според мен за този аматьорски отбор. Все пак не е първи турнир. Вековна дружина Козлодуй показа, че ще е основен фаворит за спечелен шампионска титул срещу Пастранец и го победи с 4 на 2. Гола за козлодуйчани отбелязаха Християн Христов, Драгомир Цветков, Иван Иванов и Рони Денчев. Победата смятам се представиха много добре, всички почети се раздадоха. От вратаря до всеки един. Мисля, че се получи един много хубав матч, той е настен. Мисля, че заравяхме публиката и това е. Съперника смятам, че ще създадат проблеми на доста отбори, въпреки загубата така. Тежката загуба бих казал. Смятам, че са стойностите на отбори и пожелавам успех напред. Началото на Дунавска лига, предполагам, че ти хареса, имаш и публика, има и настроения, няма проблеми. Да, за сега първия кръг смятам, че ще премине доста добре. Пожелавам успех на другите отбори и чакаме следващия кръг. Ами първо, нямахме и късмет достатъчно, имахме 3 гърди второто полувреме. Ние сме млад отбор, който нормално да се случват нещата по този начин. Изграждаме от матч на матч, някои хора за първи път играят на малък терен. Доволен съм от това, което видях днес на терена. Имаше индивидуални грешки, но ще ги изчистиме с течение на време. Идеята като цяло Дунавска лига харесва ли ти на тая? И харесва ми, смисъл, добре, ние сме малко по-далече от Дунава, но играем в Дунавска лига, организацията е добра, доволен съм. Като цяло мини футбола? Като цяло мини футбол, аз практикувам мини футбол лично от доста време. Играл съм и футзал в София, в националната футзал лига и горе-долу играта ми е достатъчно ясна. ФК Оряхово загуби от ФК Мизия с 4 на 7, като е здобе головете за победата вкараха бившите футболисти на червена чета Александър Ангелов и Мартин Марков. Вторият кръг на Дунавска лига ще се играе на 23 май в Оряхово, мачът ще започнат в 18 часа.